различните думи ще започна с това, което завърших в неделя. Текста от литургията на Свети Василий Велики, където в молитвата си той казва да бъдем служители на новия завет, на твоя нов завет. И ето днес сме в празника Благовещение. Чрез Света Богородица църквата, а и целият свят приема благата вест. Коя е благата вест? Това е веста за идването на новия завет. За идването на Христос. Апостол Павел казва, щом този завет се нарича нов, ще рече, че има и стар. И между тях има някаква разлика. Има някакво развитие, някаква динамика. Наистина е така. Каква е разликата между Стария и Новия завет? Те са много. Аз искам да посоча само няколко. Например, в Стария завет Бога никой никога не е видял. Когато Моисей трябвало да се срещне с него, той влязал в една цепнатина в скалата, за да не го изгори огъня, който съпътствал видението на Бога. В Новия завет единородният негов син, който е в недрата на Отца, това е Исус Христос, за когото ние получаваме благата вест чрез Богородица, той го обясни, той го разкри, той ни го показа. И чрез апостолите и чрез църквата ние имаме възможността да общуваме личностно с него. На земята са живели хора, които са го пипали, са говорили с него. По пътя за Емаус двамата апостоли са беседвали дори след неговото разпъване и още не разбирайки възкресението. Ето това е новозаветното начало, на което ние сме свидетели. В Стария завет спасението на човека става индивидуално. Всеки сам за себе си. И има не знам колко стотин страници написани за какъв грях, каква жертва да бъде принесена. И всеки според това какъв грях е извършил, отивал в Йерусалимския храм и принасял било телец, било агне, било горголица, според това какво той е извършил. В Новия завет, забележете, единствената жертва, която понася всички грехове, всички престъпления, всички мъки, всички страдания, това е Исус Христос. Нямаме друга жертва. И когато ние извършваме Евхаристията и литургията, ние спомняме оная случка от Новия завет, когато той е принесъл себе си, умирайки, разпънат, а съответно и възкръсвайки, за да ни даде на нас възкресението и живота вече. Индивидуализма в Стария завет, има още една разлика, се превръща в пълнотата, плирума на Божия народ, в единството на всички заедно, в църквата, за което единство Христос нееднократно е говорил и е настоявал пред апостолите и пред ония, които са го слушали. Това е една много важна и съществена разлика
която ние трябва да помним и да знаем. И когато живеем в новозаветното време, когато живеем в църквата, да имаме предвид, че това да решаваме кога ние да отиваме на литургия и кога да не отиваме, това е проява на индивидуализъм и на старозаветност. А че в Новия Завет всички сме призвани да ходим винаги в събранието, сред църквата и заедно да вършим това, което Господ ни е оставил. Много важна и много съществена разлика. Друго нещо. В Стария Завет връзката с Бога била посредством свещенство, първосвещеник и негови заместници. Има цяло коляно, което е отредено да служи на скинията или на Иерусалимския храм. И нито един човек от друго коляно не е имал това право. В Новия Завет, както казах и в неделя, има два повода, по които се споменава понятието свещенство. Веднъж заради Христос, който е първосвещеника, пренесъл себе си в жертва, и втори път, като народ свят, царствено свещенство, люди придобити, които сме всички уния, които сме влезли в църквата чрез кръщението. Много важна и съществена разлика. И ще кажа нещо друго, че църквата свършва там, където между нас се поставят някакви прегради, между нас се издига някакво разделение на свещено и профанно, на клир и лаици, на осветено и неосветено. Тези неща е дошъл Христос за да премахне, за да бъдем едно в Негово име. И тези думи не са против иерархията, защото ако нямаше иерархичност в този свят, той би рухнал веднага, защото като е бил създаден. Иерархията не е обратна на единството. Напротив, тя показва мястото на всеки един от нас и нашите задължения, отговорности в лествицата на нашите таланти, които ние принасяме в църквата. Но единството е главното нещо, около което се обосновава и стъпва Новия Завет. Затова и благата вест, която празнуваме днес, е много важно събитие. Противно на Соломон, който казва, че под небето няма нищо ново, няколко века след Христос, един източен старец казва, че има нещо ново в този свят. И това е Христос, това е Спасителя. И всеки от нас, роден на тази земя, вече не е без баща, не е без семейство, защото чрез Сина Божий той става наследник на Небесния Отец и чрез църквата получава и своето семейство. Оттам и своето спасение. Ето е благата вест, която сме получили чрез Богородица. Затова и църквата на нея, на нейната личност, отделя особено голямо внимание. И ние непрекъснато се обръщаме към нея, защото тя е част от нашето семейство. Ако ние имаме отношение към сина в дадено семейство, защо няма да имаме отношение към неговата родителка? Затова и църквата я нарича
позлатена кадилница, драгоценен съсъд, делва изпълнена с небесна манна, лествица към небето и прочие понятия, които идват да ни покажат, че когато стоим в църквата, когато стоим до Богородица, ние сме близо и до нейния син, който ни открива пътя към нашия Отец. Честит празник!